Къде е? На майна си... Давай ли крак? Дигай! Така. Но заради тази неизчистена техника, дето малко казически елементи има, стана така тази беля, иначе такова руби, честно ви казвам, че не съм виждал освен в YouTube. Има. Охо. It's a big one. No. Whoa. Нещо дълбоко в рибите. No, the hook gets on the tail, not the mouth. Good. Everything is gone. Сега се качваме отново на лодката вечерта, защото нашите любезни домакини са ни спретнали едно пиршество на самотния остров. Там има едно голямо барбекю, което специално са донесли. Напалили са го и днес ще ни приготвят улова, това, което успяхме да уловиме. Какво по-хубаво от това? Доста сложна организация направиха, острова е осветен и едно малко динги използват и въобще мисля, че е време за номинационен съвет. И това е така, защото ние реално вече не правиме документално кино, а реалити. Така че сега ще има номинации. Много е вероятно да номинираме някой от отровното трио. Утре ще разберете кое е отровното трио. Предполагам, че вече сами се досеждате и кой точно е в ролята на една Майя, му викаме. Майя. Малко е голям такъв и гледа така. И се оплаква постоянно за всичко. Брънка, донеси ми това, питай го това, питай го онова. Тук ме сърби, там ме боли. Така. Но такъв е живот. Май половина. Има и един отпред. Че даде път на младите, мамо става. Ти представиш сега да го гътнат. Да промча ли? Давай! Един, два, три. 4 коли. Да се движи. Няма, аз ще не мърдам. Перфектно. Са, има ли някои съмнения? Комфортен такъв, ние бехме с 4 коня, а вие с 2,5.
Ние защото сме по-много литражи. Вие, защото сте от отровното трио, а ние сме от тия, къде са на власт. Уникална работа. Не, пристигането... Това, което носите вие. Кока-количка си взехме, И аз няма нося да има нищо. Виж само хората колко са взели. Да му вика. Това ти си глупо, от мъдилата част. Това е капиталик. Да. Не, благодаря. Жар. Рибите са в станьол, всичко е подготвено. Столове, маси, безалкохолни, какво ще направим. Абе, капитана как крикна, а ски го нашия как излиза. Гледай, на 4 крака. Pakkolen pinna, vaavaran pakkolen nagaan. Едно имперо. Горе от рост. В интерес на истината трябва да кажа, че съм меко казано впечатлен от гостоприемството на нашите домакини. Направи изкопаха света и преораха морето, за да ни докарат тук на брега на този пуст остров и да ни направят супер пиршество. Така че за тази вечер номинациите се отлагат. Ще има ядене и пиене, така като гледам. Пиенето е малко безалкохолно, ама ние сме донесли и малко твърдител дезинфектант. Чиче, с газа напред идва. С газа напред идвате, чиче. Ей, ти гледай, като император го воза, гледай. Той сега групера ще се насере от смех. Хер групер! Във вътрешната гума има дезинфектант. Не е верно. Fasaging Ramzuko Kiyame Sana Hamdu Tauri Fung Fasaging Ramzuko Kiyame Sana Embedi Lati Panta Kiriti Както гледам, емоцията от вчера явно е много силна, защото всички вкупом пожелаха да започнем от мястото с рубитата, тук където вчера завърши всичко по този брутален начин. Чупене на вейци, късане на дебели линии с по милиметър и 200 след тежка борба и така. Сега Мерзал каза, че риболова определено на рубитата е по-силен при вечер, настъмване.
Сутринта също могат да се хванат риби, но те като цяло се хранят през нощта, тогава излизат на по-плиткото, условно на по-плиткото. Тогава отиват на 160, 70, 200 метра, а през деня отиват на 300, 320, 350 метра. Където вече риболов е много тежък. Тук се оказа, че има и yellowfin туни. Не ги виждахме през цялото време, докато не се закачиха няколко на почти до към дъното, на над 200 метра дълбочина. Явно поради някакви причини тези риби влизат на дълбокото и поради това сега не има сезон, така че може да откопчиме и някой yellowfin туна. Вчера хапнахме сашими от yellowfin пресен, няма такъв кеф, няма такава вкусотия. Няма, всъщност като гледам как трюма е пълен с омари на кораба трюма, там дето държат живите риби за туна, мисля, че ще имаме пиршество и до вечер. И така, бориме кризата. Very strong hook. Yeah. You need to be strong because you want to fight with the big fish. How heavy is this jig? 550 grams. Can you show me here on the some? Yeah, it's 550 grams sardine because. Yeah. Very nice for deep sea fishing. Yes, it's very nice for deep sea fishing. This is a light version, maybe. Yeah. Normally, if the current is high, we go with 800 gram jigs. Yeah. Tell a few words about the tackle, your line, your fluoro. Well, I use my range 90. This is Maxo reel, and this rod is a hearty rise rod, slow jigging power 3, and it has 90 degree 25 kg power, and on 60 degree it is somewhere around 30, I believe. And this 120 pound leader and P4 line, main line. And this is a very strong rod. Very strong. Yeah. You need this strongest. Yeah, you need the strong ones to go with the monsters. We see what happened. Yeah, we'll see what happens. And now I am hoped to get a successful big one. Big fish, yeah. Thank you, Merton. Good luck today. Yeah. Let's hope for the best. Alrighty. Essa gearna, minha gearna, very good.
викат, че за вечер. Probably doctor. Probably. Because They're running. Нали виждате, голяма клатеница си спретваме и пусканица на 200 и кусор метра. Има някоя голяма риба долу. Обаче тази сутрин нещо не е като вчера вечерта, как беше. Явно вечерта ще е по-мъдра от утрото. Така върват нещата в дълбоководния джигинг. Само хер групер не ще да пуска въобще. Чака си попинга човека. Приготвил е 20-30 примамки за смяна, да ги менява и да ги мята във водата и така. Има, няма риба, няма значение, във въждането е спорта да се поддържа. Правя се интересен с някакви макси или това, но той си пил старчето и си ги дъни на него и те си гълбят. Това е. Ай, No. No. Сега в този район трудно започва риболова. На местата с рубитата нямаше нищо. Пускахме там на сумати дълбочини такива 200-250 метра. И капитана ни доведе тук на края на острова, дето има един нос подводен. Дълбочината е 60-70 метра, доста е разнообразен релефа и от време на време взима по някаква хубава риба. Първо на GG му взе една много хубава риба, ама отнесе линията, скъса флорокарбона, за съжаление беше моята към. След това на Гиги му удари една най-вероятно ялофинтуна голяма, развива много бързо и замина. И сега аз се боря тук от известно време с някаква рибка. Сега ще видим какъв вид и какъв цвят. Сега някакво повикат, сега ще викаме малка или... Ще да излизаме от време на време, взимам така по 10-20 метра я качвам, после тя почва да си ги взима. А е затегнат аванса на предела на къса. Гледам така, общо взето да им подавам и с въдицата, доколкото това е възможно.
да не става твърда връзка. Линията ми е 5,2,5 и съм с 240 грама джиг. Отдолу флорокарбоновия лидер е 1 мм дебел. Браво, Джиджи! Моето обаче не е групер. Абе, калинката си е калинка, бе. Ya venename va. Браво, Ставче. Цвят се видява. Какъв чук, уважаеми зрители! Айде и аз да перна една така малко по-добра. Ето как от водата се показва поредната прекрасна доктор туна. Много хубава риба е. Джиджи се разправя с един групер тук. Вани го с ръка, не го подритвай. Ела тук под камена. Той му е жив още, аз... Жив е. Не е много жив, бе. Била жива неговата рибка. С ръкавиците, бе. Така че през деня розовото е на мода, нали бе, Джиджи? Да. И оранжевото. Той човека има калинка. Кой си има? Кой какво си има? Това си кима. Ай, Джиджи. Ще помамно го... No fish. Foto, ya foto. Това ми се струва малко по-тежко. Okay. Сега отидохме на едно място, на което дълбочината е цели 350 метра. Използват се много тежки джигове. How is the weight of your jig? 650. 650 грамов джиг. Използват технологията на slow fall. Дига нагоре въдицата плавно и я отпуска да падне. Пак я дига плавно и отпуска да падне, като цялата топа, къде се обажда дъртия. Той не може картичара да се справи с картиците, дето са наредили в линия, че обяснява за стиловете при улов. Добре. Драго инструктор, да ви обясня точно за какво става въпрос. Първо са му изпадали зъбите и второ се е напълнил догоре с картичи. А знаете ли така? Тъмън едно картиче да излезе сутринта и някой му чукна на вратата и картицата обърна се на обратно и край. И его сам slow pitch, батко. Slow pitch, slow pitch. Ти, прощайте вие, каква техника използвате точно? Самослав. Техниката е самослав. А сваляш ли го? Или не мога да го свалиш? Само, че вече хидравликата изпуска и не мога да дигаш. Самослав. Още даш. Паднал. Риба на главата. И така, хората правят тук доста странен риболов. Чичко прави някакви опити такива крайно неуспешни да прави той някакви така кривинска вариация на дълбоководния джигинг, обаче не знам дали се получи тази работа. Странно е малко. Аз не знам дали ще успея тази мода. А другото по-интересно е, че на Джиджи
му дадоха един джиг такъв голям, не знам, джиджи, колко е този джиг? 550. 550, той е по-лайт схем. Малко е по-така го играе мачо. Връщаш надолу бързо, нагоре бамо. И то слово ли, ама Чичко поне не знае слово ли какво означава и хака като... Той на мене ми казва, бе, не учат Чичко. Чичко си е, той си знае. Да, не знам. Той ски как хака. Това е кривинската школа, батко. Обаче, според мен е фърлил в съседната нива. Това не е неговата нива. На 350 метра. То е било кретения, ама чак така кретения не бях виждал до сега. Общо взето голяма клатеница. Айде, Джиджи разбирам, атлетичен, млад, здрав. Да го прави този риболов, мачичко. Как да няма? Струва ми се, че Deep Fishing риболова приключи с едно пускане на 350 метра и според мен няма да има нови меракли. Ти фика не ловиш, ти косиш. Това си на търмък. А? Трябва да сложа пара контрол на тройка отгоре отдолу. Аз ти го това Чичко с най-големия дик. Винаги трябва да сме първи. Групер, че не е твоята дисциплина това. Не. Deep Sea Jigging. Не. Нещо по-на повърхността. Ултра дип си джигинг трябва да е. Това 350 метра, това е за сигурен, че Чичко чу Кости някой руби. Ама трябва да продължи да настоява. Няма пробвам още няколко пъти. Кой знае. А може трябва да се пробва и на по-дълбоко, но още по-дълбоко. Лошото е, че сме с по 300 метра въжи, фърляме на 350 метра. Може би трябва кило и половина джиг и към 1 километър да се пусне. Там са недокоснати рибите. Внимателен, няма изкърки платики, няма това мове, гледай. Това е голяма риба. Това да го подават малко. Едва минах зеления цвят. Колко още жълти и зелени са? 150 метра има. Знае. А, такава си, да се знае. За риба, да се знае. Не бе! Ще го извада. Какво обичаш, вика най-много го правиш? Попредаде се малко. Попредаде се малко тази букулчарка.
Вчера така стана. Вчера се отнесахме някъде. Обедните после. Събрай, бе. He's tired, you need water. Попредаде се. What is that fish? I think tuna. Yeah. Yellowfin. Yellowfin? Yeah. I think yellowfin tuna. Much smaller than mine. Yeah. Much small. Гиги, бе. Джиджи. Айде, ето я кулата. Ето я. А кой е? Опа. Сега това дъно ще тръгне като при Калоян. Тук са Тук има много подвижни пясъци, да знаеш. подвижни дъна има. Въобще групърче весело си ние. Не мога да се отрече. Виж са, дъното почна ли да подава на Джиджи или не? Той поне държи лодката да не дрифта така. Дай малко. Та сега след като ми направи една огромна риба, капитана каза, че всъщност ние през цялото време си викаме манта, ама не е било манта. Той твърди, че това е било много голяма туна, която е закачена дълбоко. Тя си тръгва в една посока, върви си накъдето си иска като товарния влак и единственият шанс, който имаше, е да тръгне след нея. И то лодката трябва да се движи бързо. Каза, че според него това е риба 80-90 кг, за която са нужни 2 часа, за да бъде извадена, а пък нашата битка продължи 40 минути. Така че рибата се откачи на може би 20-30 метра под лодката, не можахме да я качим. Но в крайна сметка остава така желанието ни да се върнем пак тук, за да може да хванем именно тези оверсайз риби, които си струват да прекосява човек морета, океани, континенти, през пандемии, през зарази, през коли не, за да стигне тук до Big Game. Сега, ако се обърнете, може да видите как Васко е закачил също така. Малко по-нагоре, бе, майка му да... Което обаче се качва с бързи темпове нагоре. Сега сме на Deep Sea Fishing, както го наричат. Пускаме тежки джигове между 350 и 600 грама. На дъното на дълбочина от 200 метра почваме и отиваме някъде до към 240-250 метра. Когато, както ме е взал, който е така доста добър специалист в това отношение, ни научи, изчаква се докато джига падне на дъното. Когато падне на дъното, сега ще ви демонстрирам. Ето сега джига е на дъното. Само се прави един широк мах. Отпуска се влакното, за да може пак да тупне на дъното. Втори път. Трети път и пак се отпуска на дъното. В общи линии казват, че в 10 метра от дъното нагоре се случват нещата. Там кълват руби снапери, кълват и други дълбоководни риби, между които са и yellowfin туните. Сега защо някъде се виждат да играят на повърхността, а чуковете съдат отдолу близо до дъното, не ми е съвсем ясно. Те първа предстои с Чичко да продължаваме да обикаляме морето и океани, за да си отговорим и на този въпрос, който изключително много ни интересува. Сега само теории градим. За сега градиме теории, но тези теории много често се разпадат. Това е лошото. Да, и Чичко мога да ви представя, вижте каква хубава вайца си е взел. С пъргава акция. Така, горе-долу акцията е като не ония там. Снимай ме, братко, бе. Руби, ма. Масивно руби. И въдицата е здрава.
Very big road. Браво, Васили! Това ще експлодира вегите. Бати чук. Браво, бати. Браво! Браво, бата. Микрови. Браво, бе, Вася! Я как внимателно го извади този път? Имам си едно на ум. Не го дърпа като плътника, май. Вася е тръгнал за риба. Клейка го извади. Да се знае. Бати. Бати рибата. Не, бае! Дигни го така, както е става. Big Ruby. Аз дигни го. Hey, let me get pictures. Що? Страхотно. Чакай, само бързо съм я. Just Going to hold it very nicely, one. because my roti. Come here, this side. Come this way. Сили се специализира на тия риби. Перфектно беше така. Беше, че е фанал перфектно. Oh, yeah. А? Nice. Е, сега ако можеш така да я покажеш. С другата ръка я подпани. Не там. Yes, then hold it close. От другата страна, наопаки, тук джига да се вижда. Keep it for a while. Rest. Така, Фани, да се знае. Не, бе. Can't see your head. Little down. Yes. Много е, Фани. Опашката иди. Няма е. Sit down. Ами, ето виждате за какво става въпрос. Васко хвана този трофей, за който бяхме дошли тук. Още с първото пускане. Едно руби, което тежи според мен някъде. И да не, ама 25-30 кила сигурно има. Страхотна риба. Ето това е Deep Sea Fishing, за който бяхме дошли. Видя се, че сега вечерта тези риби излизат да се хранят и могат да бъдат ловени въпреки голямата дълбочина. Така че имам още час и половина до стъмване, да побързаме и ние да се разпишем. Добро. Как да ми е добро, бе? One lifetime. Машко много ще ти тече. Heavy. Васи, моля се, снимам с твоята риба. Може, бе, разбира се, беше. And when once it's in, give a high five, okay? Give a high five. Give a high five. Yes. Very nice. Може да видите какво става тук зад мене. На Гиги му дойде са една голяма риба. Мислехме си в началото, че е руби, обаче е наоколо от тията нещата. Това, което ме взал, не можа да направи от уния дни. Сега ще се опита Жорката да го направя, обаче сега поредната голяма риба, която ще се опитаме да гониме с лодката, да видим какво ще стане. Този път обаче вече е абсолютно тъмно и е много по-труден контрол.
Ами, зад мен лютата битка на Гиги продължава. Ето, мога да я видите. Сега твърдат, че това няма как да е лисича кула. Казват, че не може, ако така става и да се извади. Склонен съм до някъде да им вярвам. Казват, че може би е по-голяма туна това нещо. Сега дали е туна или не знам. Дано да разбереме, дано поне тая голяма риба да я видиме. Върват си цветовете, един след друг, тама викаме, че остават 10 метра, а то след черното, дето му е последно, пак тръгна жълто или там червено или да я знам какъв цвят, така че има още 40 метра да събере някъде, 30-40 метра. Ще я извадиш за ужасна присмехулница, не е ге тук. Не святкай, не святкай. Заглушаваме камера. Акула! Шарки! Да няма да виеш пред задача. Тая акула беше за Джиджи, ама... Дали Джиджи или Гиги, едно и също е. Дали Гиги? Да. Ами, показа се рибата, доста прилична акула е това. Остават може би 2-3 минути 5, докато излезе. Не бой се, държат те. Има около 20 души, един до друг, но от единия борт само Джиджи балансира от другата. Балансира, не ще обърнете лодката. Добре, какво ще я правим, не ли да вадим? Ще я вадим, как няма? Малко странна работа се получава сега. Появи се акулата отдолу, кръжи като акула под лодката, обаче така може да си кръжи още 1-2 часа. Тях не ги притеснява декомпресията и сега се бори общо взето сериозно. И сега Гиги ползва нон-стик техника. Реално с макарата я вади, защото според мен трябваше да запалят двигателя на лодката и леко-леко на заден, докато рибата изскочи на повърхността и тогава да я придърпа. Готова бе, още готова е. Мога да я кънджосам. Дай към... Я вземи ганджата и дай се оправяме ние. Чиче, почна да я биеш ли тази кула? Почна да я биеш ли тази? Не бе, исках да я пробудавам, е много дебела кожата и можах да я пробия. Айде пак на ново. Давай Гиги нагоре сега. Браво, Чиче! Чиче е прободен. Ако не помагаш, поне не пречи. Давай, това няма къде да бъде вече. Нема! Не, тя като виде за какво дърво е чак тук горе. Горкото добиче. Ленко! Дай ножката, дай ножката. Дай сега ще оправим. Дай. Нали я видяхме? Ела, Чиче, светни с лампата да ме осветиш, моля се. Тя е странично закачена. Светни с лампата. Чакай, капитана идва с канджата, чакай. Малко. Той знае какво. Ама не. Къс. Окей. Къс.
Еми, това е. Води се успешна битка. Прекалено силни са тези риби и няма как тук така да бъдат качени на борда. Виждате, само в момента, в който се качи догоре, разбесня се, разбунтува се. Капитана я закачи за устата, за да може евентуално да откачиме джига, обаче за такава въртележка става въпрос, че стана чудовището и си замина. Така че това е реалният финал на дълбоководния джигинг, който правим тук. Тази нощ предстои да тръгнем лека по лека с кораба по посока на Адо Атол, тъй като утре ще трябва да ни вземат PCR тестове, които се надявам да бъдат отрицателни, за да може други ден успешно да се качиме на самолета. Това е.